Искаш ли битове кът моите? Компютър си купи, yeah. Аз кърдя от други песни и ти го направи. 16 имам и се мисля за голяма. Не си личи, нали? Искам да привличам тъпи хора. Музиката ми купи, yeah. Искаш ме в леглото, моля те, първо ми плати или просто забрави. Тая песен 5 пари не струва все тая. Носи ни пари. Танцувам много тъпо и се движа като луда. Хвърлям като човекът кон и се мятам като маймуна. Не е нужен, да съм ясъл и зелен. Това е моят мозък, той е плосък и сварен. Казвам, че не съдя по коса и маникюра, обаче вчера дадох 200 лева за фризура. Аз искам да съм феймъс и да съм богата, затова опитвам се да твърквам на земята. Не ставам, пусти музиката обратно. 16 имам и се мисля за голяма. Не си личи, нали? Искам да привличам тъпи хора. Музиката ми купи, yeah. Искаш ме в леглото, моля те, първо ми плати или просто забрави. Тази песен 5 пари не струва все тая. Носи ни пари. Аз казах, искам ги младички, хубави сладички, а на мене ми дадоха безмозъчни пълнички. Аз унасям ти тук ли си, Фект Фактор са лудници, ако някой ме бътне, ще затутат сланини. Чакай, спри! Не е ли очевидно, че правим това за пари без никакви усилия? Не е вярно, това го правим за феновете и въобще тия, които харесват българския рап. О, така ли? Пари и монети, и кешове, банички, аз с тя правя много тъпички песнички. Видя ли? Криско се изключва, програма Криско се разваля. Нико умря. Какво правиш ти? Криско е роботът ти, какво правиш? Спирам те, за да е смешно.